6 гадов проти, поздравте. На какво само че не разбрах, на багерни, на тракторни, на моторни страни. Това бяха 6 гадов проти. Павел? Да, са по-добре за тебе. Ами не знам, че аз на първо бях от тези. Това си карам. На първо. Ма, круто, който си подаде. Мокри ли са или си потен, бе? Давай, че бай, кога направиха? Чайни, че аз значи пригледи, значи. Шуна му бъде. Бочи, бочи, бочи. Аре, е, Адас! Аз не разбирам. Грабни два три пъти, па, пью. Грабни два три пъти. Не снимай. Ще ми осветиш лентата, бяха там. Да, става, е. Ще народа пусна. Смайте.